Трептящата примамка се състои най-общо от 4 елемента. Акумулатор 12 волта, тяло на трептящата примамка, самата трептяща примамка и стебло, с който се закрепва към повърхността на земята. Самата сглобка е проста. Закрепваме трептящата примамка към тялото. Закрепва се стеблото. И това е всичко. С съответната букса се закрепва, се подава напрежение към трептящата примамка. Да